Новата Земя. Каква ще бъде структурата на Земята в бъдеще? В момента голяма част от научната информация за структурата на планетата Земя не отговаря на истината. Още по времето на Колумб учените погрешно твърдяха, че Земята е плоска. След това успяха да установят, че формата ѝ е сферична, но нищо повече. Причина за тези обърквания е повърхността на човешкото съзнание тук. В момента, под въздействието на кармичния закон, субстанцията на планетата е изключително плътна и няма пропускливост до различните й нива. Това означава, че няма връзка между вътрешнопланетарните центрове, цивилизацията на повърхността и другите по-финни нива, поради което енергията не може да циркулира свободно. В бъдеще, след като Земята бъде пречистена, тази плътна субстанция ще бъде напълно променена и заменена с много по-финна и безплътна. Това ще позволи на космическите енергии, ръководени от новия закон за циклите и закона за равновесието, свободно да достигат до всички планетарни нива, без изключение, което ще окаже влияние на вибрацията на цялата планета. Бъдещата планетарна субстанция ще отговаря на по-висшия еволюционен закон, законът за циклите, и ще бъде асистирана от по-висши аспекти на енергията. Тогава няма да има дори една частица останала под ръководството на кармичният закон. Това ще позволи на всички планетарни частици да бъдат захранвани с нови енергии, които трябва да бъдат закотвени тук и ще могат да циркулират свободно. Бъдещото човечество, установено в хармония и равновесие, ще има способността да слее своята есенция с субстанцията. Нещо, което е уникално и в момента е невъзможно поради множеството филтри, наложени от кармичния закон. Следващият цикъл тези филтри ще бъдат разтворени и сливането на есенцията с субстанцията ще позволи всички да се чувстват като част от един организъм. Толкова силно изразено ще бъде единството. Когато инкарнираме под закона на кармата, есенцията ни остава като в затвор в обятията на личността и връзката ни с менталното, астралното и етерно-физичното планетарно ниво е изключително ограничена. Тоест, нашата индивидуална субстанция, ментална, астрална и етерно-физична, не може да се свърже с планетарната. И това е, което ще се случи в бъдеще. Съществата и тогава ще имат индивидуалност, но ще бъдат дълбоко свързани с планетарната субстанция. Човешкото съзнание под закона на циклите ще живее в космическо единство с субстанцията. Под ръководството на по-висши еволюционен закон ще има голямо разгръщане на съзнанието и в рамките на личността съзнанието и субстанцията ще бъдат много по-флуидни. Трите тела на личността ще се сливат с планетарната субстанция и егоизмът, който съществата днес вече няма да го има. Това ще допринесе съзнанието на индивидите да осъзнават нуждите на планетата като свои нужди, т.е. ще бъдат долавяни като единствената необходимост. Какви ще бъдат характеристиките на съществата в новото човечество? Казват, че субстанцията на очите ни идва от космоса.
най-плътната субстанция на материалните тела ще бъде такава, каквото е сега на етерното ни тяло. И не само субстанцията на очите ни идва от космоса. Всичко идва оттам. Генетичният код дефинира какви трябва да бъдат телата и сетивата ни. Сегашният генетичен код е космически, адаптиран от иерархията на космическите градинари за нашите кармични условия. Аспекти на този генетичен код привличат нужната субстанция за формиране на трите тела на личността. Триизмерният модел на личността тук се подчинява на енергийния поток на космическата творческа енергия, която космическите градинари адаптират за генетичния код. По този начин се подсигурява нужната субстанция за изграждането на менталното, емоционалното и етернофизичното тяло. В бъдещия планетарен цикъл ще имаме нов генетичен код, различен от кармичния досега, и въпреки че ще бъдем ръководени от по-висшия еволюционен закон, ще продължим да имаме 3 материални тела и 4 свръхментални. Органите на човешкото физическо тяло ще преминат през процес на синтез и ще функционират по по-хармоничен начин. По-настоящем боравим с 5 сетива. В бъдеще ще имаме 12, за да можем да обхванем повече аспекти на реалността, които сега не успяваме да регистрираме. 5 сетива ще бъдат трансмутирани и към тях ще бъдат добавени още 7, за да се допълни съзнанието на личността по отношение на живота. Сегашните 5 сетива са подчинени на нестабилната воля на егото и за това са ограничени, докато в бъдеще 12-те ще бъдат ръководени от вътрешния живот и ще имат капацитет да възприемат реалността в синтез. Какво означава вибрацията на телата ни да се повиши с 1 октава? Този процес ще се прояви при съществата, които трансцендентират кармичния закон и преминават под ръководството на по-висшият еволюционен закон. Това означава, че всичко, което изживяваме, ще попадне под действието на други условия и закони. Но преминавайки към друго измерение, план и ниво, ние ще запазим и някои от настоящите си характеристики, тъй като трансформацията не е пълна, а частична. Нашите тела ще вибрират на честота с 1 октава по-високо. 1 октава има различни нива. Например, чрез трансмутация нашето ментално тяло може да повиши своята вибрация, емоционалното тяло също, както и етернофизичното. Но тези вибрационни извисявания стават в рамките на 1 и съща октава. За да има преминаване към друга по-висока октава, е нужно трансцендентиране на един закон, в случая кармичния, и преминаване към по-висшия еволюционен закон. Евакуираните човешки същества, връщайки се на земната повърхност, ще си спомнят ли за кармичните си опитности? Едно същество под по-висши еволюционен закон или закона на циклите, за да получи информация от миналото, трябва да има нужда от такава информация. По принцип, едно разширено съзнание под по-висши еволюционен закон няма да прояви интерес към миналото. Дори вече няма да има свободна воля, както ние тук сега живеем. Вали дъжд, телевизорът е повреден и ние започваме да си спомняме минали неща. Под закона на циклите, съзнанието на различните нива няма да бъде интерферирано.
всички наши ядра ще живеят във вечното настояще. Толкова е дълбока дейността на по-висшите ни ядра, че егото и личността няма да се връщат към миналото в предния цикъл. По-настоящен, ние имаме еволюционен коефициент 6 или 8 на 100. А в новият цикъл човешките същества минимално ще имат 69 на 100. Нашето съзнание ще бъде толкова разширено и извисено, връзката ни с истината ще бъде толкова дълбока, че вниманието ни ще бъде насочено единствено към нужното и с друга оптика и мъдрост ще виждаме съществуването. Как материалността ще бъде изразена в условията на по-висши еволюционен закон? Нашето физическо тяло ще бъде подобно като плътност на сегашното ни етерно тяло. Емоционалното и менталното ще имат толкова ниска плътност и ефирност, каквито е невъзможно да си представим сега. Да не говорим за плътността на етерното тяло. Сега не можем да влезем в синхрон с такова финно състояние, така че действително съществата, които успеят да отговорят на космическия закон, ще имат опитности много различни от настоящето. Раждането и смъртта при новото човечество същите ли ще бъдат? В настоящият етап на повърхността на Земята раждането и смъртта стават по много първичен начин, сходен на този в животинския свят. За оплождането се използват сексуалните органи, зачатието, бременността и раждането са много подобни на тези при животните. Както раждането, така и смъртта са един кармичен протокол, който в следващия цикъл ще бъде съвсем различен. Под ръководството на по-висши еволюционен закон, протоколът ще бъде много опростен, но с по-висок енергиен потенциал. Съществата в новото човечество няма да имат сексуални органи, както мъжката, така и женската полярност ще се изразяват чрез вибрационен модел, който душата ще предава на егото и личността, а не на база сексуални органи или хормони. Човечеството съзнателно ще работи с различни иерархии. Появи ли се необходимост две същества да асистират слизането на ново същество в материята на базата на перфектната връзка с иерархията, монадите, душите, егата и личностите им ще осъществят съответния протокол. Когато две монади получат импулс за раждане, те ще го предадат съответно негото и личността, които ще послужат за полярни мостове. Чрез сливането на енергията от десния космически сплит на съществото с женска полярност с тази от същия сплит на съществото с мъжка полярност, ще се генерира магнитно поле, посредством което ще се прояви съзнанието на новото същество. След това съществото с женска полярност ще абсорбира това завихряне и в продължение на 3 месеца ще поддържа съзнанието на новото същество в своята аура. Това е един динамичен процес, при който във всеки един от месеците ще се развива по едно от трите му материални тела, след което ще се появи новото същество. Сега на нас са ни нужни 9 месеца и когато бебето се роди, то е много беззащитно, не знае нищо. При бъдещото човечество, след 3 месеца съществото ще бъде много по-развито и подготвено за живота на мястото, където ще се роди. Ще има капацитет да взаимодейства с заобикалящия го свят и след кратък период на съзряване ще се интегрира в
живота на обществото. В новото човечество няма да има връзка родители-деца. Майката и бащата ще допринесат само за слизането на детето в материята и няма да бъде необходимо да се грижат за него, както е сега. Отлично интегрирано в обществото, то вътрешно ще знае какво трябва да прави във всеки един момент, получавайки импулси и ориентация от по-висши еволюционен закон. Дезинкарнирането също ще бъде много опростен процес. Егото ще бъде в дълбоко единение с душата и с планетарната иерархия. Когато душата активира енергията на дезинкарнирането, егото веднага ще напусне трите материални тела на личността, без никакви привързаности, и тяхната субстанция ще премине в планетарните резервоари. Т.е. съществото директно ще оттегли своето съзнание от субстанцията. Егото ще бъде напълно съзнателно за тези два процеса – навлизането и оттеглянето от материята. В етапите между отделни инкарнации егото няма да губи съзнателно за това, което се случва в материята. Независимо дали е в материята или извън нея, то ще има пълно съзнание за всичко, което се случва в триизмерието, като същевременно ще поддържа връзка и с по-високите ядра над него. Освен с характеристиките на законите на седемте нива, то ще бъде във връзка и с други извисени енергии и иерархии. Какви ще бъдат в бъдеще представителите на минералното, растителното и животинското царство? И нашето взаимодействие с тях същото ли ще бъде? Когато повърхността на планетата вече е ръководена от по-висш еволюционен закон, трите по-нисши царства ще продължат да бъдат под ръководството на кармичния закон. За тази цел космосът създава пространства, които се наричат интерфейс и позволяват на същества от различни пространства да кооперират помежду си. Или тези с по-ниски вибрации да получават адаптирана от еволюционния закон по-висока вибрация и по този начин предварително се подготвят за своето по-нататъчно еволюционно развитие. За да разберем по-добре термина интерфейс, нека си представим как хващаме една риба от реката и я поставяме на масата вкъщи. При положение, че сме извадили рибата от естественото й пространство, тя ще умре. Но вместо това бихме могли да я поставим в аквариум, където ще продължи да живее и в същото време ще бъде в контакт с нас. По същия начин ще работи с растителното и минералното царство в бъдещия цикъл. Те все още ще бъдат ръководени от кармичния закон, но тъй като човечеството вече ще бъде преминало към по-висшия закон на циклите, ще общува с другите царства посредством такива защитени пространства. Да се поставят същества, все още намиращи се под кармичният закон директно в пространство, ръководено от по-висш еволюционен закон, не е възможно, защото те не могат да съществуват там и ще бъдат разтворени. В случая аквариумът играе ролята на интерфейс. По описания начин ще можем като човечество да контактуваме с тези три царства, подпомагайки еволюционното им развитие и в същото време да предоставим нужните опитности на своите монади, асистирайки по-малките си братя. В резултат, монадите разширяват своето съзнание на друго вибрационно ниво. За осъществяването на този процес е нужна помощта на порталите, които позволяват на кармични същества да достигнат
до подготвените интерфейс пространства. След като направят нужните опитности в тях, чрез съответния портал, те отново ще бъдат върнати в тяхното кармично поле. Завръщането може да бъде асистирано от същия портал, но адаптиран или от друг портал, който ще съответства на изживяната трансформация. В космическия живот интерфейс е много използван като инструмент. Всеки регент спуска 7 свои продължения, наречени монади, и 5 други по-безплътни продължения, наречени принципи. 5 принципа, въпреки че са по-финни дори от вибрацията на монадата, не могат да осъществят директен контакт с астрално-космичното ниво. Чрез тях регентът влиза в интерфейс пространства на астрално-космичното ниво, стоящо над физичното космическо поле, където ние сега извършваме своите опитности. По този начин регентът набавя нужната по-извисена енергия на астрално-космичното поле, адаптира я и я пуска към 7 монади. Може да кажем, че чрез този интерфейс, който позволява на 5 принципа да получат енергия от астралното космично поле, предавайки я на регента, се осъществява цялата еволюция в физическия космос. В новата Земя ще има ли природа? Всичко, което познаваме и наричаме тук природа, е под кармичният закон. А вече казахме, че новата земна повърхност ще бъде под ръководството на по-висшия еволюционен закон. Така че представителите на трите царства ще бъдат в интерфейс полета. Това, което кармично тук е израз на природата, в новата Земя ще бъде израз на свръхприродата. По този начин се изживява синтезът, където по-горестоящите ядра абсорбират по-нискостоящите. Поради това, телата ни в бъдеще няма да съдържат субстанция от минералното, растителното и животинското царство, а от космическа универсална субстанция, която не е кармична. Личността, освободена от своята примитивност, ще изразява разбирането на по-извисени космически енергии. Представителите на трите царства на новата земна повърхност в интерфейс пространствата ще произлизат от различни части на космоса, избрани измежду монадите, които са дали най-добър еволюционен отговор. Някои от представителите на животинското царство ще се подготвят за обособяване на собствена душа, индивидуализация. Всички опитности на монадите в интерфейс пространствата ще ги стимулират да направят преход към по-горестоящото царство. Включително представителите на минералното и растително царство, които ще получат стимули в бъдеще да направят скок в следващото царство. Но не всички монади ще имат опитности в интерфейс пространствата, тъй като това зависи от еволюционните им траектории и характеристики, определящи се от нуждите на регента.